Къде има червено? Представяме технология на редене на тревен чим на фирма Luxgarden. Значи първо терена е хубаво да се заравни перфектно преди полагането на тревния чим. Ако почвата е не подходяща за тревни килими, е хубаво да се насипе хумусен пласт от 20 на сантиметра. След като е заравнен терена, трябва да пристъпим към валирането му, за да може почвата да слегне и да не се получават изменения в терена в последствие. Полагането на тревния чим става като лентите се редят една до друга и хубаво се застъпват, за да може да се вкоренят и в последствие да не останат излишни фуги. Другото, което е хубаво, след като е заравнен и подготвен терена, да се хвърли под тревния чим комбинирана тор за по-бързото вкореняване и за подхранването на чима. По фугите е хубаво да се оттъпка с гумен чук, както виждате. След полагането на тревния чим пристъпваме към валирането му отгоре с ръчен валяк, след което се напоява добре тревния чим и отново се валира, за да може процедурата да завърши и чима да е в перфектно състояние. Това е цялата работа по озеленяването с тревен чим.